Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с Крум Савов, Фент Лайв в петък вечер по телевизия 7 Мост. Бонджорно, io sono Крум. Ще имаме много интересни гости днес. От време на време може да се включа с бедния си италиански. На теб не ти стигаше бедният ти английски, а сега ще включиш и бедният италиански. С френски има затруднения, когато беше приготвил въпроси по 7 реда. Сега днес мисля, че с общи усилия ще се справим чудесно. С общи усилия ще се справим, да. Имаме гост от Италия. Той е знаков наказателен адвокат. И с неговото име са свързани едни от най-знаковите дела за пране на пари и убийства в Италия. Ако Дали това е адвоката на дявола или адвоката на мафията, останете с нас, защото ще ни гостува професор Масимо Алтиери тук в студиото на 7-8 в Левски Г. Представяш ли си? Дано по време на интервюто успея да вземат думата, за да обясня старата приказка, която може би ще е валидна. Че казват, че в Италия държавата си има мафия, а в България мафията си има държава. Ще го питаме дали е така. Но всъщност по-любопитното е, че той е дошъл да представи любовни стихове. Поезия, лирика. Един такъв страховит човек. Да. Един такъв страховит човек има нежна душа. Обаче, нежна душа има и първата ни гостенка, която е художничка, Моника Димитрова, която участва в изложение и стана част от рекордите на Гинес. С какво нейната творба плени международното жури и защо стана част от този рекорд, ще разберем от нея след малко. И накрая ще завършим естествено с музика, с таланта от Родопите и село Сиково. Елена Паракосова. Ти имаш афинитет към тази музика, ти си човек в тази телевизия. Аз смятам, че всички трябва да имаме афинитет към тази музика и все повече да се обръщаме към нея. Вкъщи, уважаеми зрители. До средата на изречението максимум стигам. Много често ми казваш, че има афинитет и към другата музика, към поп-фолка и доста ме критикуваш. Факт е, че за фолклор и за народна музика ти си този човек от телевизията, който най-често издирва и се опитваме и да покажем нови лица, такива, които е хубаво. Да, и които пазят българщината и я прославят. Да, днес ще сме с лапсуси, защото леко под напрежение тук преди началото на предаването. Ще разберете защо. Преводачът от италиански ни е нещо много любопитно и симпатично като присъствие, но това го оставяме за изненада. Така че ето как ще изглежда предаването днес. Гледайте ни, започваме. Женско парти ще бъде днес, поне в началото и в края, защото интересни и успешни дами сме си поканили. Първата от тях, здравейте и добре дошли, Моника Димитрова. Здравейте. Здравейте. Изненадахте ни много за тази новина и за рекорда на Гинес. Какво се случи в Дубай? Радвам се, за което обичам да правя изненади така. Да, обаче много е странно, че такива неща не се чуват. Някак си остават в периферията. Чуваме какви ли не други негативни новини. Ако не е нашия приятел Наско Лазаров, така нямаше да сигурно да разберем. А имаме повод за гордост и не е малка. Не знам откъде идва. Може би оттам, че аз съм по-скромна и много не споделих като цяло информацията. Не защото беше тайно, естествено, просто защото бях декември месец в Дубай и рекорда до последно го обявиха януари. И вече като се прибрах, бяха ми дали първа награда за това, че моето изкуство беше ги докоснало най-много журито, но въпреки това аз отидох за рекорда, така че няма да споменавам нищо, докато той не е факт. Добре, кажете ни по-рок в Дубай се състоя, а какъв беше форума, как се казва и колко други държави, освен и как изглеждаше, да. България във ваше лице участваха? Да, имаше над 50 държави и реално всеки един артист беше представител за неговата държава, с което отиваме там, рисуваме почти една седмица, всички заедно творим. Тоест творите на място. Да. И това, което правите, това се излага след това на изложбата. Точно така, остава при тях. И имаше жури, което да коментира, да разгледа всяка една творба, да прецени нас като артисти реално. Виждаме в момента творческия процес. Да. А каква беше темата и на вашата творба? Няма тема, свободно съчинение.
Просто там артистите, които се рисуват по-в техния си стил, докато европейците ние сме малко по-абстрактни, малко по-живопис, така повече цвят. Мисля, че според мое наблюдение ползваме. И А какво мислите, че впечатли вашата творба, точно журито? С какво спечелихте това първо място? Как изпъкнахте сред други 50 ваши колеги? Според мен всичко е съвкупност. Просто защото имаше страхотно талантливи, наистина имаше и в един момент не се опира според мен само за талант, ами и за това да можеш да се презентираш добре като цяло, защото аз съм много комуникативна. През цялото време се общувах с абсолютно всички, докато има артисти, които те са си затворени в... То май това е по-характерно за артистите, Да. че са по-затворени, малко по-интровертни. Да, мисля, че има нещо такова, докато на мен ми беше супер любопитно всеки един човек да се запозная, да го опозная. И така успяха и те мен да ме опознаят като личност реално. А имахте ли какво да почерпите от останалите? Много си крада, да, идеи, както и те от нас, да. и от мен. Просто обмена е наистина много ценен. И правят такива приятелства, които сте за цял живот. А на вас лично нещо носи ли ви този рекорд на Гинес? Освен това, Той че... по принцип е само престиж, нали? Няма финансово Само престиж. измерение. Има ли финансови измерения? Имаше финансова част, която... Изненада. Аз знам, доколкото знаех само слава печелите, значи и пари, добре, няма лошо. Ами да, реално от сам раздаваха награди. Имаше първо, второ и трето място. Там ги бяха обявили. И тъй като, както ви казах, аз станах приятелка с всички, много държах всички да бъде част от моя успех, тъй като за мен всички сме спечелили с това, че сме отишли там. А защо в Дубай? Ами, защото там правят най-големите, според мен... Ама това се случи преди проблемите с бомбардировки. Войната, война че и- декември месец е било. Декември месец. Иначе щяхте още да сте си там да рисувате Ами той Бурж тогава Ал нахванаха Халифа. някакви гръмотевици, бури, които Дубай изобщо не е подготвен за... Говорим за това Да, да. наводнение, което не може да се Да. тече водата. Да. Нали? Те нямат Водата май вече канализация, защото не стана върши. почти ежегодно в този период, постоянно декември, получавахме януари. съобщения да не Да. излизаме от хотела. Да, те не са подготвени. Нямат си Не са. канализация, бедните дубайци. Не, О, наистина всичко беше протекло, не беше гледка. Да. Но доколкото знаем, сега има продължение. Вие подготвяте изложба тук в София. Тя Да. кога ще бъде? Къде ще могат хората да се запознаят с вашето изкуство? Ще се радвам много. Аз имам и кауза, отделям си процент от всяка една картина. Отива за дечица със специални нужди или в неравностойно положение, което аз много ще се радвам всеки един, на който му е интересно, да се включи в каузата, да дойде в арт-клуб Дипломат, може да разгледа моето изкуство. Той е до 7 юни, реално. А кога стартира? Стартира на 14. На 14. Да, стартира на 14 май. И до 7 изложбата е налична, така Да. че всички, които имат желание, могат да видят. А занимавате ли се и с преподавателска дейност? Работите ли с деца? Или за сега само творите? Ами, като цяло, мен ми е много приятно да се занимавам с деца, тъй като имам семейен бизнес, който е хотелиерство. И оттам децата са ми много на сърце, тъй като е и семейен хотел. И понеже казахте, че за деца в неравностойно положение отделяте средства, затова помислих, че може би... Аз само да вметна, всъщност не е тайна. Вие в Созопол оперирате и то Да. точно, може би, уютното за творци място. Включително там е и най-страхотния форум за изкуство, култура, музика. Много е и вдъхновяващо, наистина. Да, просто аз си живея в Пловдив и там Стария град, духа, който, както и в Созопол, Зареждащо. има значение, наистина. Просто е зареждащо. Но като казахте с какво е изпъкнала моята картина, може би и с това, че като съм в сферата, аз съм завършила бизнес психология и цял живот се занимавам с хора и си общувам с тях и за мен това е изключително удоволствие. Аз се зареждам по този начин. И бях решила да си направя картина, която да изобразява мен, моето семейство и за първ път ползвах по-ярки цветове. И някак си, може би, съвкупността от всичко Беше това необикновено нещо, което да. ви накара да изпъкнете сред другите. А почна ли сезона в Созопол? Защото
Много фактори се събраха тази година, благоприятни за България като цяло, в европейски световен Има мащаб. сезон, да. Да, хората да ни преоткриват най-вече или по-скоро нови приятели да печелим. С Дара и Бангаранга, с Джиро d'Italia, ето с един успех в арабския свят и появата на българско име в рекордите на Гинес, с творчество. Това са все така нетипични причини някой да изведнъж да открие България. Факт ли е? Сезон ще има, според мен, и не само, и резервациите го показват. Просто и като цяло, тъй като много хора, както казвате, в Дубай в момента и извън европейския свят, така е напрегнато малко... е. Напрегнато е и много хора се ориентират към нашото си Черноморие, което е страхотно. Аз апелирам наистина. Имаме си страхотни плажове, заведения, храната, мога да кажа, че е на изключително ниво. Един единствен проблем имаме малко с персонала, нали така, с работната ръка. Виждам, че вече чужденци, София е пълно, особено в сферата на услугите. Предполагам, че по морето да се получава. Има, да. Аз се опитам все още да запълвам постоянно дупки. В крайна сметка това е много добър вариант. Имаме и немалко украинци в България, така че биха могли да подпомогнат. Да. Просто няма как наистина персонал в един момент. Аз, да ви кажа, успяваме да се справяме, тъй като аз съм много и за младите кадри, които имам изключително търпение да ги уча и да повтарям едно и също. Ето се налага, няма начин. Някаква следваща изява, такава международна, която да очакваме от вас? Има ли вече? Септември в Монако имам изложба. Тъй като април месец правих в Милано Експо, имахме моя поява, там също спечелих първо място. Там ме откриха и ми предложиха за Монако, иска да ми връщат една титла, рицарски указ, който е за цялостен принос към изкуството. Жена рицар, добре звучи. Да, много приятно. Но явно, че наградите не са никак малко и пак остават някакси така в забавение, не се чува и така нататък. Бъдете по-активни вие, явно, защото... Не разчитайте само на приятели. Само на медиите. Не разчитайте само. Не разчитаме и на вас. Абсолютно. Пожелаваме ви успех в септември. Благодаря и сега много. В момента на изложбата. Благодаря. И хубав сезон. И ако на нас едно от любимите места, първо по принцип като цяло е Българското Черноморие и в частност Созопол. Така, добре дошли сте винаги. Да, ще вървим по листа, ще питаме къде е, нали, Моника от рекордите на Гинес и хотел. Мога ли да кажа къде е? И ще ви открива и кажете, да. Добре, значи ето, ориентираме се. Златните места. Да, където, между другото, там наистина творците се чувстват някакси в свои води. Аз целият хотел съм го сложила изцяло с... Искам да бъде много арт. Да, изцяло арт, може да се... Ето би било странно, ако вашия хотел точно не е в Ние ще дойдем точно там за най-хубавите есенни септемврийски празници Созополски, така че да, до тогава. Да. Успех на Моника. След рекламите тук превключваме на италианско мафиотска вълна. Дано да не ме разбира човек, макар че това е международен термин, няма как да избягаме, с професор Масимо Аутиери.